Матей 10 глава. И като повика 12-те си ученици, даде им власт над нечистите духове да ги изгонват и да изцеляват всякаква болест и всякаква немощ. А ето имената на 12-те апостоли. Първия Симон, който се нарича Петър, и Андрей, негов брат, и Яков Заведеев и Йоан, неговия брат, Филип и Вартоломей, Тома и Матей Бирникът, Яков Алфеев и Тадей, Симон Зилот и Юда Искариотски, който го и предаде. Тези 12 души изпрати Исус и им каза: не пътувайте към езичниците и в самариански град не влизайте, но по-добре отивайте при изгубените овце на Израилевия дом. И като отивате, проповядвайте, казвайки: небесното царство наближи. Болни изцелявайте, мъртви възкресявайте, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте, даром сте приели, даром давайте. Не вземайте нито злато, нито сребро, нито медна монета в пояса си, нито торба за път, нито 2 ризи, нито обуща, нито тояга, защото работника заслужава своята прехрана. И в който и да било град или село, когато влезете, разпитвайте кой в него е достоен и там оставайте, докато си отидете. А когато влизате в дома, поздравявайте го, и ако домът бъде достоен, нека дойде на него вашият мир, но ако не бъде достоен мирът ви, нека се върне към вас. И ако някой не ви приеме, нито послуша думите ви, когато излизате от дома му или от оня град, отърсете праха от нозете си. Истина ви казвам, по-леко ще бъде наказанието на Содомската и Гоморската земя в съдния ден, отколкото на оня град. Ето, аз ви изпращам като овце посред вълци. Бъдете разумни като змиите, незлобливи като гълъбите, и пазете се от човеците, защото ще ви предават на събори, в синагогите си ще ви бият. Да и пред управители и царе ще ви извеждат заради мен, за да свидетелствате на тях и на народите. А когато ви предадат, не се безпокойте как или какво да говорите, защото в същия час ще ви се даде какво да говорите, защото не сте вие, които ще говорите, но духът на Отца ви, който ще говори във вас. Амин. Брат брата ще предаде на смърт, и баща чадо, и чада ще се надигнат против родителите си и ще ги умъртвят. Ще бъдете мразени от всички поради моето име, а който устои до край, той ще бъде спасен. А когато ви гонят от един град, бягайте в друг, защото истина ви казвам, няма да изходите Израелевите градове, докато дойде човешкия син. Ученикът не е по-горен от учителя си, нито слугата по-горен от господаря си. Достатъчно е на ученика да бъде като учителя си и слугата като господаря си. Ако стопанинът на дома нарекоха Велзевул, то колко повече домашните му. И тъй не бойте се от тях, защото няма нищо покрито, което не ще се открие, и тайно, което не ще се узнае. Амин. Това, което ви говоря в тъмно, кажете го на светло, и което чуете на ухо, прогласете го от покривите. Не бойте се от онези, които убиват тялото, а душата не могат да убият, но по-скоро бойте се от онзи, който може и душа и тяло да погуби в пъкъла. Не продават ли се 2 връвчета за 1 асарий, и пак ни едно от тях няма да падне на земята без волята на Отца ви? А на вас и космите на главата са всички преброени. Амин. Не бойте се. Вие сте много по-скъпи от връвчетата. И тъй всеки, който изповяда мен пред човеците, ще го изповядам и аз пред Отца ми, който е на небесата. Но всеки, който се отрече от мен пред човеците, ще се отрека и аз от него пред Отца ми, който е на небесата. Да не мислите, че дойдох да донеса мир на земята. Не дойдох да донеса мир, а меч, защото дойдох да настроя човек против баща му, дъщеря против майка и снаха против свекърва, и неприятели на човека ще бъдат домашните му. Който люби баща или майка повече от мен, не е достоен за мене. Който люби син или дъщеря повече от мен, не е достоен за мен. И който не вземе кръста си и не върви след мен, не е достоен за мен. Който намери живота си, ще го изгуби, и който изгуби живота си заради мен, ще го намери. Който приема вас, мен приема. И който приема мен, приема този, който ме е пратил. Амин. Който приема пророк, защото е пророк, награда на пророк ще получи.
Който приема праведник, защото е праведник, награда на праведник ще получи. И който напои един от тия малките само с една чаша студена вода, защото е мой ученик, истина ви казвам, никак няма да изгуби наградата си. Амин. Амин. Слава на Бога.